Пускам си тук. И почвам да се мърда малко, защото трябва да победиме, не да загубим. Ма защо ме пуснаха на тия игри? Те знаете ли колко са трудно? Това е ниво, колко е трудно. Давайте бе! Давайте бе! Давайте бе! Табанай! Обиждам, псувам. Вой, Годзилата! Годзилата! Годзилата ще се появи. Чакайте, че не мога много да видя резултата. Видях го, добре, видях го. Мярна ми се резултата. Не! Браво, бе! Браво, бе! Машини! Бихме! Вой, не очаквах да бихме! Браво, машини! Ревете да ви е гадно! Браво, машини! Не мога да ви пиша колко ми е готино, че спечелихме. Много е яко. Чувството е уникално да спечелиш. Заказай. Даже ви ще покажа. Колко ми е готино. Опа, падна телефона. Супер хора, много се радвам, че спечелих. Ето го. Благодаря ти, Финкс. Душичка. Хайде сега да продължаваме. Ще има 5 и 6 часа. Пак падна. Докато не стигнем до тук, няма да спра да играя. Трябваше помоля баща ми за време, но няма да спра да играя. Няма. Сега, спуснем с бос. Силна съм. Добре. Бос. Вай. Малко са слаби, но и ние сме силни. Къде е това смотана? Къде е тази смотана машина? Ти се сбъс ли? Ти с мене ли, бе? С мене ли ще се биеш? Пушкай да спреш. Хора, размърдайте си задниците. Веднагички. Искам да си размърдате задниците. Скоро